Днеска сме в град Пирдоп, в училище Саво Савов. Повода е, че направихме спонсорство към самото училище за направата на акустично третиране в физкултурния салон. В физкултурния салон в училището имаше проблем с реверберацията, както всички големи помещения без никакви акустични панели по тях. И това беше едно предизвикателство за нас. Когато децата влизаха да играят, излизаха с болки в главата от огромния шум, който се дига. Ние, като едни професионалисти, предложихме различни варианти за решението му, но такава квадратура, около 700 квадрата, са необходими много средства, за да се реши проблема. Затова ние решихме част от акустичното третиране да го финансираме, за да може да помогнем първо да имаме по-добър ефект и след това децата, когато излезнат от физкултурния салон, да са с усмивки и потни и да не ги боли главата. Благодарение на директора и на цялата организация успяхме да реализираме това акустично третиране, за да може днес да сме тук. Здравейте, аз съм Теодор Колев, учител по физическо възпитание и спорт и вече 17 години преподавам в средно училище Сава Ценов Савов. Нашето училище е 108 години, с големи традиции не само в района, а и смея да твърдя в цялата страна. Изключително добре се представяме всяка година олимпиади по информационни технологии, имаме представители в Европарламента. Като постъпих на работа, започнахме почти от нулата и вече така съществото на добрата ни работа започна, когато господин Четьов стана директор. Смея да твърдя, че във всяка една учена ни е подкрепил. Всяка една школа, когато трябва да почва нейното се развитие, трябва да тръгва от материалната база. Ние като започнахме салона, както казах, училище на 108 години и салона не беше в най-доброто състояние. И стъпка по стъпка започнахме с неговото модернизиране. Първо се санира, после сменихме настилката, просто и беше изтекло времето. Така беше опасна за здравето на учениците. Господин Четьов бързо реагира, сменихме я. Обаче се получи голям проблем с акустиката, особено когато има повече деца. Ние имаме паралелки с по 28-30 човека и ако работим, да кажем, и в двете игрища, в другото игрище е изключено учениците да чуват напъствията ни. Така се стигна до решението да се поставят звукоизолиращи платна. Днеска вие бяхте свидетели и в часовете, вече разликата е осъзаема. Даже смея да твърдя, че и на интериора отива, както на стените и салона се получи така едно приветливо място за спорт и за мен самия, като ръководител и за нашите ученици и спортисти. 5 дни в седмицата ми се налага да изкарвам по цял ден в салона, в залата. И за мен и за децата е много важно да се чувстват добре. Аз така, затова искам от сърце да благодаря на вашата фирма, че по най-бързия начин реагираха и монтираха акустичните платна. Така професионално, защото сега видяхте днес каква хубава атмосфера и с музика се получи. Надявам се, че и вие се забавлявахте и ще ви очакваме да се видим скоро.